Към мен. После се гледаме по телевизията как караш ски. Ела насам. Айде, скиорче. Ела. Браво. Браво. Давай. Ела насам. Ела. Хопа, браво. Много добре. Браво на момиче. Ето така. Ето го скиорчето. Отиваме да караме ски, нали, Мише? Айде да караме ски сега. Ето. Хоп. Ето караме тук на малко на страниските бавничко. Ето го Мишето как кара ски, на другата страна караме. Бавничко. Хубаво ли, Мише? Да. Да, хареса ти, нали? Да. Да. Ето, аз ти казах, че ще ти хареса. Искаш ли да засилиме малко? Да караме по-бързо ли? Айде! Уху, че бързо караме! Ето, скиорчето, Мишето! Кара ски бързо напред! Изправи се! Уху! И стигнахме при мама! Айде, сега сама вече можеш да ходиш към мама. Ходи с скит. Браво! Браво, Миши! Браво на Миши! Тук е малко трудно, защото стана високо. Дай ръчичка. Хоп. Изправи ли я как? Крачето напред. Така. Така. Браво! Ето тук можеш сама. Браво! Браво, Миши! Много хубаво! Ехо! Мише, заповядай награда. За доброто скиорче. Какво казваш? Моля, хареса ли ти ските? Да. Браво!